ГЕРБ и БСП влязоха в политически спор относно ветото на президента, наложено върху текстове от наказателния кодекс. Според управляващите, промените в НПК са направени заради директива на Европейския съюз след атентатите в Париж и тя е задължителна. Според опозицията обаче това не отговаря на истината. БСП подкрепят изцяло мотивите на президента, докато от ГЕРБ смятат, че 12-то вето на Румен Радев е поредната му конфронтация с тях. Това, което ние направихме, е да се запознаем с директивата и да предприемем съответните законодателни промени. Първо искам да уточня нещо много важно. Това задържане по никакъв начин не ограничава възможността за адвокат, който от самото начало, през целият процес, ако има такъв, той получава съответната адвокатска защита. Тук говорим само за обкръжението и близките на задържаното лице, и тук не е за да се ограничи неговата защита. Тук единственото, което е, за да не се осуети разследването по тежки престъпления или по терористични актове. Тази мярка ще заработи само единствено по изключение, когато касае такъв обхват на престъпления, които са свързани с организираната престъпност и с тероризма. Имат ли основания мотивите на държавния глава? Напълно. Напълно има основание. Изключението, което предвидиха управляващите чрез Министерството на правосъдието на изконното право на всеки, който е арестуван, да уведоми за това трето лице, са неоснователни. Затова президента правилно го връща. И нека управляващите, които останаха глухи за нашите предложения, този текст да отпадне, не се оправдават с европейски директиви. Европейската директива предвижда това като възможност, а не като задължение, първо. И второ, европейската директива определя ясен кръг престъпления, за което това може да важи, докато нашия закон не го прави. Затова едно повторно обсъждане на този законопроект ще е добре дошло. Аз предполагам, че това е стила на президента, да се налага вето и може би това ще е 12-то вето, което се налага. И това е неговия стил, за да може действително да има дебат и да се търси поредната, може би, конфронтация или заблуждение, което се поднася в публичното пространство.